Темата за приятият от Народното събрание закон за нетрадиционната сексуална ориентация и за половата идентичност. Продължаваме сега по темата. Ще говорим с архитект Пламен Мирянов, който е основател на фондация Нашия дом е България и един от организаторите на шествието за традиционно семейство. Включваме го онлайн. Здравейте, архитект Мирянов. Здравейте, Мария. Здравейте. Кажете, одобрявате ли този закон и беше ли ни необходим? Разбира се, слава на Бога, одобряваме, радваме се. И сме спокойни за бъдещето на нашите деца. Е абсолютно необходим, защото ето както 135 депутата са решили да няма такава пропаганда на ЛГБТ ценностите. Те не са ценности ми на тяхната доктрина. Има ли такава изявена пропаганда в училищата, архитект Мирянов? Какви са вашите наблюдения? За мен това е много добър знак, че е будна нашата съвест, че сме редностни да пазим чист морала в нашия в нашето общество, защото ето казано е, който съблазнява едно от тези малките, по-добре да му се надене воденичен камък и да го хвърлят в морето. Тоест това и в ние като християни знаем, че това е абсолютно, абсолютно порицано и осъдено от самия наш Господ Исус Христос да се съблазнява децата с такива неистини. Не, няма различни полове от мъжки и женски. И всяко едно дете трябва да знае, че той има своя идентичност като пола, който има биологичния пол и няма как някой да му размива мозъка и да го тласка към такива греховни състояния. Това архитект Мирянов, защо обаче чак сега забелязваме, че има такава пропаганда? Ако е имало преди време тази... Лъжата за човека. Ако е имало преди време тази пропаганда, защо чак сега забелязваме и решаваме, че е време да имаме такъв закон? Защото сега лобито на ЛГБТ общността е много силно, както виждаме ето в центъра на София, беше позволен този прайд. Там бяха деца, ние сме снимали, скоро ще пуснем кадри, в които транссексуални бяха до деца, полуголи транссексуални хора бяха до деца, някъде около 10 години. Така че това в момента, това извращение на народа и на младите трябва да бъде спряно и те винаги се опитват да си прокарат своята политика и своята идеология. И разбира се, като това семе попадне на тази крехка почва, която са съзнанието на младите, те ще имат подвижници в бъдеще време. Разбира се, не искаме да спрем това, за да не се случи така, че децата да бъдат объркани, да бъдат подведени, да бъдат по всякакъв начин съблазнени и в един момент да си помисля, че наистина има различни полове, или те могат да бъдат и двата пола. Нали, това е нещо, което сега е най-модерно. Един път така, един път иначе. И това е толкова измамно. И това наистина е нещо, което е против всички наши морални устои. Да бъдат размити критериите за добро и зло, критериите за мъж и жена. Виждаме какво се случи на Олимпийските игри. Всичко това е дяволска работа. Това е от сатаната. Не знам дали успяхте да чуете, архитект Мирянов, включването на адвокат Любенова в нашия ефир, която каза, да, няма как да забраним нещо, което вече е факт. И това още е едно важно нещо, което тя каза, че всъщност ще се получи едно много сериозно разделение в обществото на базата на този закон и това ще провокира насилие в училище. Как ще коментирате думите ѝ? Да. А веднага мога да коментирам, че всяко едно общество, което няма силата да ограничи греха, да ограничи съблазънта, да ограничи деградацията, това общество то е на път към своето запустение. Така че запустение на морал. Така че, напротив, трябва да бъдат поставени ясни червени граници на това, което е добро и това, което е деградиращо младото поколение. Не можем да казваме, то това го има. Да, обаче, когато то е легитимирано, когато то е легитимно провъзгласявано, пропагандирано със закон, защото какъв е другия закон? Другия закон щеше да бъде да разрешаваме. А това вече щеше да бъде падение и провал в и образователната система, и законодателството. Защото ние трябва да винаги да се придържаме към християнските ценности. Ние сме християнска православна държава и не може да изменяме на това, което е писано и в Светата Библия и това, което ни е запазило през всички тези години и на робство и ни е съхранило като народ и идентичност.
Архитект Мирянов, тук се хващам и за вашите думи, това, което казвате сега. Доколко важна е тук и позицията на църквата? Видяхме Светият Синод излезе също с позиция, в която обяви и така подкрепа, защита на последователността и за понятията пол, брак, семейство. Да. Ами това е толкова добър знак всъщност, че ето Светия Синод също потвърждава тези думи. То няма как да бъде различно. Те много добре знаят какво е писано в текстовете и словата на Господ Исус Христос, какво казват. Така че това е знак, че пак казвам, е будна нашата съвест. Имаме ревност Господа и ревност да браним духовните ориентири, духовните граници, границите на тази духовност, която имаме, и на всичко, което е добро, благословено, ценно, достойно и дава добър плод в младите. Какъв плод дава ЛГБТ доктрината? Те да не знаят кои са, толкова много всъщност последователи на тази доктрина се самоубиват и накрая не знаят кои са, те полудяват. Плода е това, което видяхме в Париж. Деца да бъдат до транссексуални на някаква сцена, която трябваше да усмее, да укарикатури Тайната вечера, това са плодовете. Те винаги са били грозни, винаги са били пошли, винаги са били гротескни и изявяват именно сатаната, изявяват всичко това, което е измама за човека. Ние искаме доброто за детето, а не измамното, което ще го доведе към един отровен плод, отровен двойник на любовта, защото те пропагандират, да, това е любов и другото е любов, обаче ние знаем, че това е отровният двойник на любовта. Това, там се говори за поход, за задоволяване страстите на плътта, но не за истинските образци на любовта. Това не разбрах е позицията ви, архитект Мирянов. Много благодаря за това включване в нашия ефир. Благодаря и аз.